plec ca să nu se bage. Mai cum? Ce greu e cu asta? Mai cum fane ești tu, e coșul bună. Praia samo da mi padne ce. Как ще го подкарам, бъде, познай. Да. Мечта. Обаче това нещо, човек, много пара иска. Много пара. Много пара е вложено, много пара ще иска направо. То не е за нас, ама. Как да му откриеш, човек? Давай, човек. Де, бай, какво бежу? Сега, има ли такова нещо? Може ли точно така да се стане? Нищо не се вижда. Да. Ко дама? Кой ми се озъбва, като някоя кара качанка? Ай, свай, срами, че се разкарват там, ще му явим колата, ма. Ей, това е кола, бъде. Паси колата, човек. Страшна. Бай.